През месец май 2020 година Теодор от Варна на почти 8 години завършва първи клас и родителите му го изпращат при другите дядо и баба в град Берковица, разположен сред красивата природа на Западния Балкан. Варненските дядо и баба го вземат от тях и го завеждат наблизо в село Песочница, скътано в улите на планината. Те са поканени там от техните близки приятели Найден, Ани и малката им дъщеричка Юлиана, също на 8 години. Те имат в селото хубава, добре устроена къща. Времето през юни е прекрасно. Всичко е разцъфнало в двора, нощем пеят славии. Въпреки слабите дъждове, денем грее чудесно слънце. Времето лети бързо в игри и забавления, но най-често се прекарва на басейна. Редовно се изкачват хълмовете, покрити с буйна трева и обсипани с благоуханни билки, откъдето се откриват невероятни гледки. Не липсват и вълнуващи срещи, каквито в големия град няма. Любими са и разходките по пътя, виещ се между китни горички и тучни ливади. От храстите надничат горски ягоди, там растат най-красивите цветя. Една сутрин всички се отправят на редовната си разходка, без да знаят, че тя ще ги отведе до вълнуващо приключение. Абе, тая къща никога не сме влизали да я разгледаме. Той Начо ми е казал, че е най-старата къща запазена в селото. Тъй ли? Да, била още от турско. Ами дали може да влезе там? Да разгледаме, искате ли? Сега ли, после ли? Ами сега? Тя е много интересна. Да, от дърво, от турско робство останала от кирпич, глинени тухли с дървени греди, издялани с тесла на ръка. Ама изоставена. Ами ще видим, може да е заключено. Уф, там има много коприва. Къде? Ами тука, пред входа. Дайте да обиколим, да видим, може да има заден вход нещо. Да, елате насам, Теди. Тука може да се мини край нея. Да видим откъде какви входове има. Ами няма. Няма да падне. Много е стара и е направена от глинени тухли, от кал. Са ги правили и са ги замазали отвънка с глина. Да, кирпич се казва. Кирпич. Това е толкова слабо. Да, ами да, ама гредите държат. Много интересно прозорче, гледайте. Значи такива малки са били прозорчетата с железни пръчки, да не влиза никой, и тесни, и от тях са стреляли с пушки да се бранят от турците.
едно време. Гледай, тук някакъв парцал ли са запушили, какво има там? Да не падне! Не мога да го издърпам. Да не падне къщата! Нещо напъхано в... Има нещо напъхано тук. Това е знак. Какво може да е той нещо? Внимавайте само да няма някой градинка или нещо опасно. Той Теодор предпазливо седи накрая. Нещо. Това е... Какво е това? Терня? Някаква книжка. Тук пише нещо. Не мога да го разчета. Нещо пише там. Не може да го разчете. Какво пише на корицата? Има кръст, виждам. Ще се запазим. Ще скрием. Това не е нашия Какво знак. пише там? Това е... На български трябва да е според мен. Да, под прозореца е била зазидана и се е изронила глината от кирпича. И ето тук са стреляли с пушките. И какво пише тук? Не знам, не мога да го прочита. Молитвеник. Молитвеник пише. Молитвеник. Има нещо вътре, я да видим. Книга няма, някакви листи хартия. Ще си го вземем. Разбира се, че ще го вземем. Трябва да разберем какво е. Има някакви листи, стари сигурно, гледай. Гледай, то погледни листата в какво се смяна. Тук дъжд, сняг. Защото е било замазано. Карта. Какво пише? На старобългарски е. Я да ми иска е по-стар. За моя живот и теглила. Така ли пише? Да. Снимай го. Боже, гледай какво старо нещо. Я разгъните. Ето защо не може да го разчетем. Това е от другата страна. Значи ще трябва да се върнем, за да го разчетем. Или искате първо да се доразходим и тогава? Ще го скрием. Ако искате да си го вземем, Ще го вземем. Тя къща вече никой не идва в нея. Можем да видим какво има вътре. Човек може да пропадне тук. Нищо няма, само стари бъчви. Стари бъчви, Тук е доста опасно, деца. Може да се пропадне в някоя шахта. Или избата. Айде. Какво има? И се пази от копривите. Чак горе на стълбите пораснала. Няма как да стане тая работа. Трябва да долетим много. Да, може да дойдем още един път да влезем друг път. Да. Може. Да. С дълги дръг. Сега ще се разхождаме или ще се връщаме? Искам да се връщаме за ножиците. Защо ни ножици? Да, самите копривите. Ма друг път ще дойдем за копривите. Не. Айде, нека и баща ти като е, че все пак и той е по-голям. Повествование за моя живот и теглила. Аз, поп Стойо Жеков, свещеник на село Мюхют бей Кюви, Свищовско, пиша настоящото на 1877 година, септемврия месеца, да се знае като как съм попаднал в село Песочница Берковско, какви премеждия съм имал и за още нещо важно. Това не е случайно. Не е случайно. Добре ми каза, че трябва да разпоредим. Разчистете сега тук хубаво, да седнем да го дочетем. Да. Да. Добре, започваме вече продължение. Роден съм в село Деветаки, Ловешко, на 1832 година, започва разказа си поп Стойо. Селото е много хубаво, с 9 махали на 3 баира разположени. Къщи били 7 деца. Той помагал на баща си, който бил дърводелец. На 20 години се оженил, а на 21 останал вдовец. От мъка тръгнал по чужди краища да си търси работа. Стигнал и до Троянския манастир, където се ценил Ратай, по-късно го направили прислужник на монасите. Виждайки колко е буден, го накарали 3 години научи в манастирското килийно училище, а след това през 1858 година го направили дякон
и го пратили да служи по селата. 5 години обикалял и Строянско и Ловешко, усещайки, че може да бъде повече от дякон, и през 1863 година ловчанският владика Иларион го ръкоположил за свещеник. За кратко се върнал в родното си село, но тъй като там нямало църква, през 1867 година се заселил в новопостроеното село Мюхют бей Кюви Свещовско, по-настоящем Божурлук, където му дали къща, а с общ труд преустроили зимника за животни в прилична църквица. Пари за обзавеждането и нямало, затова той се обърнал към своите духовни отци в Троянския манастир, които великодушно му дарили красива утвар и други пособия. 10 години поп Стойо се радвал на постигнатото, не знаейки, че скоро ще го връхлити вятърът на промените. На 16 юни 1877 година руските войски пресекли Дунав. Обстрелваният Никопол горял, за Свищов се повела люта битка. От страх пред ужасите на войната и турските зверства, поп Стойо натоварил най-ценното от църквата в колата и побягнал към Ловеч. Бил там при освобождаването на града и успял да избяга малко преди турците отново да го завземат и разрушат. Заобиколил Враца, където имало много турска войска, и се добрал до Берковица. Тамошен свещеник му казал, че в близкото село Песочница търсят поп, и той се добрал до там, където го настанили в къщата на починалия свещеник. За жалост се разболял тежко и от страх, че ще умре, събрал сетните си сили и в една лунна нощ излязъл и заровил съкровището си на тайно място. Записал всичко преживяно и накрая добавил: все повече ме обзема мрачното предчувствие, че няма да доживее 46-та си година. Това ми е вълнуващо, като го пипам. Тук има нещо. Къде? Къде има нещо? Ето тук, вижте. Я? Чакай, не дърпай от ръцете. Да не го скъсваме, внимавайте. Да, тук има нещо. Да. Да не го скъсваме, дай да го ставим. Може, в края на краища всичко е... И за живота си няма да го дам. Подават се тук едни стари фуржаци, се казват тия Чакай, но ничка не така с ножа напред, да не нарани това. Това от тях между тях расте, него има стар оброк. Нещо изтрито има. Липсва нещо. В западна посока от крачки до оброка. Сили нямах за повече. Веднага да се мине по клонче от калина, чер, каквато и вода се търси. Имането. Той нещо е закодирано. Я да погледна. Но тате е от тук по-отдавна. И той ли казва, че да отворим? Чак, може ли тук да има нещо? Може. Мамо, Като едното нещо. това ще го запазим лично за тати. Не би това да му е от другата част. Той има ли там нещо? Да, Тук е. Те ще се съединят сигурно и ще бъде. Сигурно, защото вижте се на това едната страница. Ето го. Я. Какво ли тук друго? Къде скрих? Къде скрих съндъчето? Ето. Ето. Значи каква е работата? Той хитър е бил този човек. Разделил го е на две, че който намери половината да не знае, обаче ви се досетихте. Гледай сега какво. Ред по ред. Къде скрих съндъчето? В южния край на селото има местност, на която казват Буката. Има ли такава? Чувала съм, но не знам татко къде ти е. ще питаме. Там се намира кръстопът с 6 пътя. Много мистериозно. 2 от тях навлизат в гората. Между тях расте вековен дъб, а до него има... Вековен дъб, а до него има стар оброк, оброчен кръст от камък. Някъде виждате ли сте такъв кръст? Съндъчето е заровено в западна посока от дъба на около 4 крачки до оброка. Не е надълбоко, сили нямах за повече.
Ако не се открие веднага, да се мине по мястото с чаталесто клонче от калина, черница или върба, с каквато и вода се търси. Отиваме веднага. То ще поиграе на тимането. Клончетата играят над вода. Отиваме веднага. Гледай каква находка. Ама не знаме къде е. А кой ще затвори вратата? Ние сме готови. Не се и съмнявам. Затова сме с такива ръкавици. И така се връщаме отново в тази къща. Снимаш ли? Да. Ето тази къща. Погледнете колко. Се оказа най-старата къща в селото, останала от турско време. Да. Двор е обрасъл с огромни коприви и даже такива растат горе на стълбището. Не знам как ще се преборим с тях. Мен ме е страх само къщата да не падне. И такава опасност има. Ами почвайте да режете копривите Ами, хайде да почваме. и Малко бе страх да си направим път. Вътре има буклуци, паднали врати. Там има стено. Сено, това не е нищо ценно. Зато и аз казвам да си слизаме. Петинара няма да бъде пипан, защото няма да се отключи. Вътре какво има? Бъчви и дъски, нищо ценно, интересно. Това е гърбът на къщата. Да видим. Прозорец. Хайде! Вили, може да влезеш по снега? Знам, И но пропаднало балконче. може да се качиш от тук. Нали? Какво? Какво видя? Духа студен вятър. Но, ледени вълни излизат, когато призраците се раздвижат. Много е страшно. Юлиана ще ни разкаже за една друга находка в двора на къщата. Според мен, попът, турците са казали, дай каквото иначе или ще те убием. И той казал не. И с нож са му се сяли брадата. Вижте! Има и тук на дървото. И ето. Това е било жестоко мъчение. Значи със сигурност можем да допуснем, че попа е загинал. И с това като че ли се изчерпват всички находки в къщата. Той човека правилно е писал, че се намира всичко важно другаде. Искам да кажа няколко думи. Че не се престрашихме да влезнем. Защото видях, че има дупки и всичко е изгнило. Ще ви покажем и къде, ако открием съкровището, къде е то и гроба му, ако го видим. На другата сутрин всички са в приповдигнато настроение и нямат търпение да стигнат до бившата местност Буката. И така вече сме на мястото, където се предполага, че е съкровището. Да, тате... Младите търсачи са екипирани с инструментите и очакват таткото на Юлиана да разкаже това, което е чул от един старец в Берковица. Както разбрах, дечица, тук е бил пътя, който е водил от главния път към Песочница. Има разклонение, което влиза в гората към Турсаница, към Теслидол и стар път за Бокилци, който от тук е тръгвал. Имало е вековен дъб и камък оброчище.
което е стояло до него. И Някъде в тази... който каменен кръст е преместен вече горе на друго място. След като е паднал гръм няколко пъти на едно и също място и е съборил вековния дъб, са решили да го преместят, тъй като да не повреди кръста оброчището и са го качили горе и пак са я кръстили областта Буката. Така се е казвало тази област тогава. И доколкото ни каза дядото, тук е станало, след изкореняването на дървото, е станало тази вдълбочина в пътя. Тя продължава от тази страна на гората. Да, след това имало и друг дъб, който пак бил ударен от гръм и падал. Постоянно падали мълни и гръмотевици на това място. И тук има нещо като дол и аз виждам още едно наклонено дърво. Ето. Където каза, че пак е имало ударено. Виждате? Пак съборен на също место дърво, млад дъб. Вероятно това е втория път, когато излезнал дъб и го е съборил коренищата, да. Тук редовно удрял гръм на това място. Да, ето то се И вижда. корените са му почти излезли на това дърво. То е на мястото на стария дъб, значи от него можем да броим крачките. А опътването имаме ли го? Помните ли деца? Аз помня, от дървото на около 4 крачки западна. Да, той е бил до дървото и оттам на западна посока около 4 крачки. Хайде да видим. 1, 2, 3, 4. Чудесно. Значи е там. И съкровище. Пътването трябва да е тук. Искаш ли аз малко да покопая теди, ако ти е твърдо и трудно? Да, тате да покопай, да стане по-добре. Пак много преплетени коренища, бе. Не. Толкова години Удря и по земята да видим някъде нещо да ни кънти. Не, да видим дали някъде е по-мекичко. Тук е място. Стори по-мекичко. Да, но не. Тук като чили. И тук би трябвало да е тук. Тук? Да, някъде тук трябва да е. Те някои маняри правят огромни изкупи, за да стигнат до нещо. А и тук не е сигурно. Папа, иди някъде. Тук като че ли е малко по-меко. Какво има? Вие не очаквайте, че той изведнъж и те ще се покаже. Вие не дайте да очаквате, че въобще Ще има И ще има нещо. Пък да копаем тук. Да. Да видим. Да видим. Корен има много тук. Това е глина. Да, това е жълтата глина, вижте. Камък, черен камък или какво е? Не. Не. Ето! Ами, не може да бъде. Не може да бъде. Пак черен парцал, като онзи, който беше в къщата. Тъй в гората черен плат случайно няма да има. Да, ще се Не, казва. възможно някаква дреха, нещо да е заробено, после Да са изгубили нещо. Тел, Не. Тел ли? някаква тел се показва. Това е Тео. Дай на тебе малко. Какво е това нещо? Да. Ето точно. То кънти. Това е сирече, като че ли. Това е нещо дървено, май отдолу. Копайте. Тел някаква има. Аз казах ли ви, че ще го намериме? Ти беше най-големия оптимист. Ама то е правоъгълно. Дъска нещо ли? И това трябва да се махне. Да спилко. Дай лопатата. Да го извадим. Трябва да се освободи хубаво, той че няма да излезе. Където тате повече и повече копаеше. Кой знае колко голямо е. Кой знае. Вау, Еди, дръпни. не мога да повярвам. Научите си. Накъде се преместим? Ще размахват лопати към краката ни. Не мога да повярвам толкова.
Ама това въобще не е надълбоко. Ами той пише човека, че е бил болен и че нямал сили. Това е преди 100 Не години. знаеш колко пъти се отмивало. Може някой друга година можеше да се отмие и да го види някой, да. И някой без да знае да го открие, без, защото щяше да се открие, дето то много е било. То съвсем се очерта. Тате, повярваш ли? Направо не мога да поемам, като сън ми е. Не мога да осъзная какво се Да случва. го издърпаме ли вече, какво да правим? Да го вадим. Пробвайте се да издърпате тази цел. Опа! Да, съндък. Съндък? Казахме ли ви? Значи истина. Истина. Присъди! То просто се измъкне. Не мога да повярвам. Той човек, ако не го бяхме попитали, Само той е знаел къде е мястото. Но добре, че не е знал какво има на това място. Да, слава Богу. Колко става. И това е от черно расо. Сигурно расото на попа. Колко много С сребърни закопчалки и дръжки. О, скъпоценни платове. Е точно църковно. Да, съкровището църковното, което е скрило. Боже, гледаш ли? вижте. Съндъче! В него има лътика. Вижте, това са такива пострелки, сигурно са... В него има лъжичка. Той е за причастието. Разпятие, съндъче. И всичко от един... Ето, ти като свещници от... Това са покровци, това се покрива тая чаша, когато се правят там причастията. Аз не мога да повярвам. Икони. Свети Георги. Ще се ги слагаме. Свещници. И от тия, дето той беше казал, нещо беше писал, че май успял. Това е дискус, на който се слага анафората. Да се освети хляба. Ангелите, вижте ги. Икони. Юлянка може да ги прерисува после тя ангели. Украсени с скъпоценни камъни, посребрени, сребърни. И всичко е запазено. Ами защото? Защото той го е съхранил. И защото и Господ го е пазил. От тези обкова. Ами това са стотици години е стояло под земята. Ами сега какво да правим? Да ги събираме и да ходим да ги разглеждаме в къщи. О, да. Да се махнем от тук, да не би случайно някой да каже, какво правите вие тук? Не, Ние сега ще се огледаме преди да го извадим. Я идете, вижте дали има коли. Айде, я ще дойда да гледам. А това тук няма ли да замаскираме? Да, трябва. Да, сега са. няма нужда. Така ли? Ами успешно открихме това, направо не знам дали това се случва наистина, ще ви покажем нещата. Ето сега ще те ощипе и ще разберем дали е наистина или на сън. Значи не е на сън, истина е. Истина е и там според мен са грамали смекалици, за да в смисъл нещо ги е привличало. Да, съкровището. Да, но пък... Или Господ искал да покаже къде е, за да го открием и извадим оттам. Да, но пък не е бил точно на съкровището, затова имаме късмет. Да. Било е само на дъба. Можем да се припираме вече. Ако Елена каже на някой, аз просто вече няма да я погледна. Някой се опита да не го отнеме. Няма да. Който си го е намерил, него го си. Изваждайте ги на масата сега да ги разгледаме по-хубаво. Това се казва потир. Специална чаша, в която се осветява виното. Икони. Много. Съндъче за миро или почти хранителница, кой знае. Да заснемем. И вътре има една лъжичка. Това е лъжичка за комка, причастието, което се дава. Лъжичка вино. Тук пише има нещо. Тук пише. Пише Исус Христос ника, т.е. Христос ще победи. Всевишната мъдрост, всичко се е запазило непокътнато. Защо го сложи тук? Направо чудодейно, като вашата икона, дето ви спасила от пожар.
Ето какво открихме. Този кръст. На престолен кръст стои на олтара на църквите. Това е дискус, Да. в който се осветява анафората. Това е някаква чиника, не знам за какво е служила. За анафора също, за светения хляб. Това са свещници. Икона. Икона с сребърен обков. Тук Кутия има... с прекрасен обков. Да, Украсена много. и с скъпоценни камъни, И вътре на тази тапицирана. лъжичка. И една лъжичка за комка. А това е потир. Хир. Да, или Още една икона. нещо като свещения граал. Още една икона. Една икона, много пишно украсена. Ето тази икона. Иконка на Свети Георги и още една Богородица. Страшни находки. Не случайно са падали там мълни. За да накара хората да намерят това място и да извадят тези свещени предмети. Да се надяваме сега, че и духът на поп Стойо ще почива вече в мир.